мен много запомнящо е едно от пророчествата на свети пророк Даниил, който буквално казва: на небесните облаци идеше сякаш син човечески, дойде до стария по дни и биде доведен при него. И не му бе дадена власт, слава и царство, за да му служат всички народи, племена и езици. Владичеството му е владичество вечно, което няма да премине, и царството му не ще се разруши. Тук много ясно е показано и буквално в две изречения се съдържат символа на вярата и изповедание на Господ на цялата му мисия тук на земята. Особено в последните думи: и царството му не ще се разруши. Също така много държа да отбележа едно изречение, когато архангел Гавриил се обръща към Света Богородица и казва какво Бог е предвидил за нея, а именно да стане, както сега възпяваме Света Богородица, вместилище на невместимия. Колко красиво църквата се е произнесла за нея. Света Богородица, след като чува от свети архангел Гавриил, че ще стане и предстои да стане Богородица, тя казва: как ще бъде това, като аз мъж не познавам? Това са толкова искрени, дълбоки, чувствени думи, които трябва наистина да кънтят в ушите на всички и да не ги подминаваме. Защото те особено потвърждават чистотата на Света Богородица като девица, още повече ги потвърждава лично тя. Това е своеобразна изповед. За да потвърди едно друго пророчество, казано в Стария Завет от свети пророк Исаия, който казва: за това сам Господ ще ви даде личба. Ето, девица ще зачене и ще се роди син и ще му нарекат името Емануил. Добре е наистина да разглеждаме всички тези старозаветни пророчества, защото те са факт, който показва, че Господ Иисус Христос е този, който е обещан и когато цялото човечество е очаквало. Това пророчество на свети пророк Исаия, искам да обърна внимание само на една дума от него. Това е думата ето. Защото това ето насочва внимание. То изисква внимание. Реално то с него ние означаваме и показваме нещо, което е пред очите ни. Всеки от нас казва: ето, виж. Именно това ето буди в мен наистина възхищение. Защото ето, пред нас е тайната, и това е тайната на благочестието, че Бог се явява в плът. Защото Емануил означава с нас е Бог. А това именно показва, че Бог ще се роди и ще бъде между нас. Т.е. той ще бъде в общение с нас. А не както тогава в старозаветно време знаем, че Бог се е явявал в образи, а след неговото въплъщение, приемането на плът и ставането на човек, той живее между нас и ние го виждаме. Защото самия Христос казва: който е видял мене, видял е и Отца ми. А ангелът ти отговаря и казва: Дух Свети ще слезе върху ти и силата на Всевишния ще те осени. Затова и светото, което ще се роди от тебе, ще се нарече Син Божий. Сина Божий единородният, който е роден от Отца преди всички векове. Ние свършихме буквално първата част от предаването ни с думите на архангел Гавриил, който казва, че роденото от тебе ще се нарече Син Божий. И Господ Иисус Христос наистина е Синът Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Какво значи преди всички векове? Това го споменахме още в началото, първите предавания, но обърнем внимание и сега на рождението на Сина Божий. Преди всички векове означава, че Господ Иисус Христос е съвечен на Отца. А съвечен на Отца означава, че той няма начало, няма и край. Тоест той е вечно съществуващ, какъвто може да бъде само Бог. Исус Христос е роден от Отца предвечно. Тоест преди изобщо да съществува времето. За никой от нас не е лесно да разбере и да си представи какво означава да не съществува време. Но и времето е сътворено от Бог, а той съществува преди него. Именно за това се казва преди всички векове.
Всъщност това е отбелязано специално заради лъжеучението на Арий, който казва, че Христос е бил сътворен във времето, роден от Отца, да, преди всички човеци, да, по-високо стоящи от ангели и от цялото творение, но сътворен. Тоест той го е наричал създание или твар. Има ли твар, която може да възкресява мъртви? Не може. Не може и сам себе си да възкреси това, което е направил Господ Исус Христос. Още повече, че ние и за това имаме много свидетелства и благодарение именно на тези свидетелства светите отци са съставили толкова брилянтно изповедание на вярата, в което да няма нито една празна. Също така и единородният, може би единственият, който е син Божий, така е описан в символа на вярата. Той е единственият син Божий, не защото ние не сме синове. Ние сме също синове Божии, по благодат, чрез Неговия син, но не сме синове Божии като Него лични. И ако може някой да бъде роден и е роден от Отца, каквото е всъщност личното качество на второто лице на Света Троица, то ние сме осиновени. По този начин и Бог заобичва нас, които сме Негови чада, но сме създадени, а не сме от недрата на Отца. На много места в Словото Божие ние всъщност хората се наричаме синове Божии. Но това има буквално този различен смисъл. Не е като богосиновство, каквото притежава единствено само Господ Исус Христос. Има няколко места, където Христа ни нарича синове Божии. Но няма никъде място, където Той да нарича някой собствено син Божий. Винаги се определя и се използва винаги това синове Божии. Множествено число. А когато е използвал единствено число, го е използвал за себе си. В Евангелието според Светия Апостол и Евангелист Йоан пише така. На тогова ли когото Отец освети и прати в света, вие казвате богохулстваш, защото рекох аз съм син Божий. Ако не върша делата на моя Отец, не ми вярвайте. Ако пък върша, макар на мене да не вярвате, на делата повярвайте. За да разберете и повярвате, че Отец е в мене и аз съм в него. Няма по-голямо свидетелство от това, което той е направил и имаме множество такива свидетелства, така че само той има право да се нарича по този начин единородния, който е в недрата на Отца. Нали само той? И именно той го обясни. Т.е. обясни Бог Отец и ни го показа и ни възведе при него. Ние сме сътворените. Това е добре да го запомниме. А той е роденият от Отца. Светлина от светлина, Бог истина от Бог истина. Това е продължението и няма по-точно обяснение за начина, по който се ражда Господ Иисус Христос от Отца.